Здравейте, панда, това е Комери Клуб подкаст, аз съм Иван Кирков, днес тук е явката дълъга отново. Явка, брат, значи правихме последния подкаст преди повече от една година. От тогава, по последни новини в нашия подкаст, ти си пенсиониран рапър, който е спрял да се занимава с каквото да било. Това беше много смешно, защото аз така повече няма да ме видите на сцена, никога повече няма да изляза, който и да стане, такова сте един месец, явката участие. Да, човек. Точно Майкъл Джордан си мислих между другото, защото Майкъл Джордан прави два или три, три пъти се завръща. Значи първия път става бейсболист. Не, втория път става бейсболист. Втория път ли? Да, кога му е първия път с отказването? Първото му оттегляне е, значи чакай са те златни, 80-те, после 92-а, мисля, че някъде спира уш, връща се, чай са 94-та, 5-та, 6-та, точно така, значи 93-та, 4-та се връща, има три сезона деца скандалните, пак нали там с всичките Чикагото, после спира, и значи някъде Space Jam излезе 97-ма, значи те нали там са базикат леко. 96-та, 7-ма, да, и те вътре са базикат с той дечи играе, дете слабно. И го дават, че се завръща е така, аз супер много се кефих на Space Jam, в смисъл това ми беше, аз тогава бях много заребен по баскетбол. Ти кой набор си? Аз съм 89, аз бях заребен по-късно, от 2001, не 2002 тренирах баскетбол, аз тогава бях заребен. Аха. Но не съм, ще хабер нямам смисъл, от тогава до сега хуче Андито даже няма светни, кои са такива новите големи, аз знаех Леброн Джеймс, смисъл и съм за Лейкърс уж, ма не знаех нито един играч, нали, като замена Кобито, както съм за Ювентус, знам само Буфон, даже не го знам дали още играе Буфон. Колкото кът ме питат да кажа. И аз човек, защото нали, баскетбол постоянно, даже и в подкаста постоянно разправям колко много се кефа на баскетбол. Това, това. Един ден сме седнали в едно заведение и върви някакви плейофи вече много напред на летки. И всички, нали, той Иване, ти нали, много Иван, се кефиш, чува, той ги знае, той не знам си. О, и аз само гледам, викам, да, ето го Леброн Джеймс човек. Нали, да, ето го. Да, знае, той е много бър. Той е много бър. Те зрителите, те са добри, ма те са много дът, много ще се разпространя. Ами да, знам, аз така точно си го чувствах, като защото говорихме го тук за отказването ти за такова. И, да ама не, то беше, то беше за участията, брат. Иначе за песен мисля, че не съм казал. Не би трябвало да съм казал, че ще да. Беше за участията, да. Ага. Ама се завърнах в играта. Свикам, бас якото ще да бъде някаква друга кариера да почнеш, човек. Ставаш, примерно, някакъв като шеф Манчев е такъв, ходиш да готвиш по телевизията. Шеф Манчев, не знам какво трябва да бъде. Ами, защото Майкъл Джордан, човек, да е достатъчно добър за бейсболист там, нали, от тази техната лига. Ама аз не мисля, че аз, нали, той ти казвам, че в Space Jam го базика, че е някакъв слаб, в смисъл, какво правиш в бейсбол. Принципно, там има едни конспирации за кой. За кой се е махнал, за кой е станал от тюни, които не знам дали са верни, но то знаех, че винаги има отзади някакви... Пичко, ако знаете повече за конспирациите, пишете от Дочи, ме е интересно да науча. За Джордана, да. Ами то в YouTube, като напишеш Why Jordan, Why Exposed, примерно, то като напишеш Exposed и ти излиза истината за целия свят. При нас сме супер мързеливи човеки, не пускаме никакви линкове отдолу, нищо не ресърчваме. И аз ако феновете не ми го пуснат, така да само да цъкна и да е готово всичко, няма тръгна да сърчвам, разбираш, а пък наистина ме интересува. И това е супер тъп. Ако ти е интересно, примерно, такъв фачас, ваш телефон, примерно, не по време на подкаста, ама първо после като се сетиш нещо, че да скъм. Ако се сетя, да, обаче ще забравя най-вероятно. И така, а пък като го напишат на коментар, пичовете, веднага цък и си вътре и си така. И най-якото е, че някой от тях са толкова навътре в нещата, че знае точно най-якия линк, защото може да цъкнеш нещо и да са някакви тъпки. Ако е някой лоик, дадето някакво 15-дешно лапи, гледал някакво клипче там от тези бавно развещи конспирации, и ето просветли са такова и ти поста и ти цъкаш, си мислиш нещо и някакви лудости. Ама има дед, викаш някакви деца много навътре с нещата. Аз даже сега се замисля, може би ти за това, че не е случайно се отказал, че имал някаква там финансова причина или някакъв натиск, или какво беше, сега да не заблуждавам аз хората, ама даже сега се замисля, мисля, че в коментар го бях прочел. И оттам тръгнах да ровя, ми бяха изкочили някакви работи. Ма не съм се задълбочавал, защото вече ми бъкца човек да
събровя във всичко, което евентуално може би нещо има там. Отказал се, върнал се. Ние имаме един от Comedy Club-а, Сашо Деянски. Той пич знае абсолютно всичко за абсолютно всеки, по всякакви теми, разбираш? Да, човек. Баваме го, че Google са го направили, даунлоудвали са от Сашо мозък и са направили Google вътре. Аз съм такъв приятел, да направя някой път, се изумявам, човек, примерно. Познавам го, за всичко сме се говорили, нали? И примерно запознавам се с някаква нова тема, като се видим нещо му споменам, да бе, тото е, еди си, кое той там, а някакво дето въобще не съм предполагал, че може да. Максо, поздрави, той е, да, ходиш на енциклопедия, лесна буквално. Но и той е просто много помни, защото примерно много пъти тръгваме да се говорим за някакви работи. И тръгваме. Само моля се на микрофона, че му псуват после мене феновете, човек, много гадно. Псувайте ме, няма проблем. И тръгва да ми говоря някакви неща и аз само, докато ми обяснява, той съм го чел някога, викам, да, ако беше той, и той като почне да ми го разказва, а той помни са супер детайли, разбираш. Ага. Въпреки, че той може да го е чел дори по-давно от мен. Ага. Каза, бра. И да, и зависи паметта на човек, кова е. И така. Да. Аз пък, да знам, имам някакви, карам на стари знания в общото взето. Значи, имаш примерно... една обща култура, така е изградена до 24 годишна възраст. Нещо е такова. Изходиш се. Примерно политика, много се ядосах по време на те големите протести. Сещаш се, където бяха 2013-та. Да. Аз тогава много се ядосах. И спрях да се интересувам. Казах, няма повече да ми отнемат нито една минута от времето тя педали, ето нищо няма да променят така или иначе. Няма се интересувам какво правят. И сега, примерно, правим един подкаст новини, където моите... Аз имам супер много импут вътре, обаче е само до 2013 информацията. Всичко е като черна дупка от там нататък. Особено българската политика, човек, аз... Той е като... Аз съм го нарекал съпълнение сериал на мъжете, човек. Ага. Въобще новините и политиката, това е съпълнение сериал на мъжете, защото дърсти красота и което и да се някога ще свършват. Да. А новините, брато, те са безкрайни. Мъжете не гледат съпълнение сериали. Те сядат с ракета, пускат си новините и всеки епизод е сам за себе си. Ако има някаква сага... Добро е, човек! Ако има някаква сага, така, примерно, 5-6 епизода са свързани, нали? Примерно, еди си кой корупционен хванат, чакай сега да видим днеска костна. И се гледа сутрешните новини, обедните новини, ако има време, нали, човека. Вечерните, от 6 часа почват, до 8 часа гледат новини. И най-хубавото е, че сериалът е такъв, който те въвежда в предишни неща. В смисъл такъв, че примерно аз съм изтървал 5 години от този сериал, от 2013 до сега. Сега пускам телевизора, пак горе-долу съм, знам за какво става. Да, те, защото... Бойко си е там. Особено ако гледаш ток-шоу преданията и нали, като долат някакви от няма значение от коя политическа партия и почват. Вие не помните ли? 2015-та, еди си кой като направи, еди си кой, ти пак се информираш в същото реално неща. А пък иначе може да не знаеш, че въобще Бойко е падал от власт и такова, ще отпускаш си същото правителство. Не, може човек, аз, както сега масово хората, не масово, но много хора вече спират днес да гледат новини. Аз пък обратно сега тук последните 5-6 месеца много зяпам телевизия и то реално... Новините и Big Brother, про някаква, смисъл, или сейра, или гностията. Ами аз съм така горе-долу. И новини, само и сега се изморих, човек, смисъл, много, то е изморително да гледаш новините, аз чудя баща ми как, той, защото много се интересува от политиката, особено от, не толкова с българската, колкото геополитиката, нали. И се чуя към човек, как имаш нерви, защото отделно той е пристрастен към някакви неща и се ядосва и ги изживява, разбираш. А викам, де да гледаш, бе? А пак той на мен винаги ми е казал, ако нещо, виката дразни, ядосвата, притеснявата, вика, бягай надалеч от него. И аз съм му казал, добре, викам, ти иди, на мен ми го даваш като съвет, ти самия не го спазваш. Той, не мога да не следя. Мисъл, за него това е важно, разбираш, той трябва да бъде информиран, да знае какво се случва по света. И е натоварващо, смисъл. Да. Нали, казвам, вече само пускам новините, гледам анонса, нали, какви са основните новини, виждам естествено какви са, и той ми стига. Другото, което ма дразни в новините, знаеш кое? Разкрита е банкова измама за еди си какво, еди си къде, станало
водещия тост, нали, примерно Юксел обяснява. Нека сега да се пратим нашата пратеничка на тя на място, примерно Иванке, кажи, ами хванати са хора с измама, 5 минути обяснява, нека пуснем репортажа. Хванати са 5 човека, защо трябва да има тези 5 посредника? Смисъл, човека да каже, нали, примерно водещите на новините, да каже, еди с ко стана, и пускайте репортажа. Ага. А те взеха и този западния модел, дето имат навсякъде пратеница. Да. Пръднала някаква баба в магазин и ние сме пред магазина. Насучвате се, госпожо, вие помирисахте ли прадня? Безумно е смисъл, кажи на 2-3, пусни репортажа, той ми стига. Те праща, че оня праща, че вижте репортажа, де сме засняли, че после обратно към нея. И после обратно в студиото, разве? Ние правихме така е бавка, точно човек, точно така е бавка направихме с обикновените новини обаче. Не? Аз съм в студиото, пращам нашия човек репортера и той репортва. Не? Ето, виждате, на улицата човек пресича улицата в момента с турбичка в ръка. Нали? Повече информация в сайта нищо не е. Яко е. Ами де знам човек, много са тъпи новините, най-тъпото е, че... Започват някакви истории, такива, които въобще не ма касат, въобще никой не го интересуват и се разискват е така по супер дългото време. Другите, които те интересуват, пък нищо не става с тях. Нали? Бойко и Румен Радев скарани. Ми това го гледаме, да я знам от колко време, откакто Румен Радев въобще се чу за него. Това ти казвам всеки ден, но и също се повтаря, просто са различни темите. Разбира. Ама и... пък си мислихме, че е само в България така. И сега като видяхме, Тръмп, като видяхме тя англичаните, какви тъпоти направиха, целият свят е малумен. Ама не, то не идва от нас, ние го взимаме от тях това нещо. Нали не, че преди е нямало. Между другото, скоро гледах в един канал, забравих как се казва, в YouTube, където са качени супер много стари материали, да кажем от Ефир 2 канал, едно от код 90-те години. Да. Значи, много примитивно. Хем носталгиката удря да видиш колко са зле и как. Прямо още канал, едно сещаш се, като четяха новините, имаше едни телевизорчета такива отзад. Да. Митко Цонев, онас каква беше, дете изгониха, дет беше пуснал един дет го колят по телевизията, някакви такива. И гледаш си кажеш бах майката, обаче през твой поглед, който е сега съвременен, изглежда супер аматьорско и смешно. Mm-hmm. И те се читат от, даже май нямат аутокю тогава да ти кажа. И се читат от листите и такова, бе. Поне смях. И реално сега ни вземаме от тези западни медии, които това е тяхния модел. А това за политическия сапунен сериал при нас дори още може би е добре. В смисъл Германия, Англия, Щатите, там е... Дед викаш, аз не знам защо чак сега си го забелязал, той е от CNN, ако си спускал някога човек, и Fox News ни хуч няма. Те имат и ентертейнери в новините също. Те са си направо, да, и дед ги пускат на сплитскрин, на разделен екран от две страни, като почнат да спорят и някой път слагат посредата между двамата водеща и тя се опитва да ги спре, защото те никой не слуша другия, само лава. Ти прямо 10 минути, дед викаш някаква тема, дедето... Републиканците, еди се какво станало и демократите, и те принцип в щатите са много малки. Те имат лява и дясна партия, само че и двете им партии са в дясната страна на спектъра. Mm-hmm. Тоест тяхното ляво е малко по-вляво, но в дясно пак. Да. И те се хранят на лефтист и там на, ако беше на републиканс. Mm-hmm. И едни тъпи, ние същи глупости са го. Да имаме ли оръжие, да има ли аборти, да има ли така... Да, това с оръжията толкова години, в смисъл, то е малко по-далеч от нас тук в България. Много и далеч. Малко не го разбираме цялото това нещо. Ами виж, значи, да не се прави сега на ново я запознат, но идеята на тази втора поправка, доколкото разбирам, е била на времето, между другото ти го знал от на Джим Джефрис един стендъп. Ага. Ако някой го интересува, Джим Джефрис, Guns in America да напише, той 20 минути направо ги разнищва. И в началото е било, нали, ако случайно правителството почва да става някакво авторитарно, някакво диктатурно, да имат обикновените хора оръжие, с което да се защитят, разбираш. Ами те самите щати, нали, така са започнали, като са възстанали срещу Англия и трябва да се защитават, нали, колко с каквото има. Да. И те са като милиция, такива обикновени. Аз реално там не знам коя е историята. Те са, между другото, да, американската революция е спонсорирана от французите, което е много смешно, защото френската революция тази. Не безизвестна революция, а става примерно 20 години след американската. И французица е спонсор. Абе, пълен филм, как? И Джим Джефри самия вика, добре, това има логика, но когато са били с мускети. Да. А сега вика, има дронове, има танкове, смисъл, ти кой ще направиш с танкове, пищач?
И още хиляда работи разсъждава и е очудващо колко много хора и тяхното решение на проблема има, ако стане примерно някакво в училищата и ги гърмят, някой откача някакви лапи от тях и гърми, тяхната идея, проблема с оръжията да го решат е да вкарат още оръжие. Примерно да скъхта да извади пищак и да му гръмне мозък. Да, ама той точно за той се смее. И той говориш, кой дайте вика на учителките, вика на пистолети, на охраните и на такова. Вика в Австралия, защото е от Австралия. Последното ни клане, нали, такова маскър, беше 96-та година. Тогава правителството каза, стоп, забраняваме оръжията, нали, такива за лично по. От тогава, вика, не е имало нито едно клане. Вика, може да е съвпадение. Абе, дълга е срок. Абе, ние тук в България също си имаме някакви кланета и някакви прости, които се случват, пък да я знам, уж по-такова. Ама не, ти, че ти разбираш, там ти отиваш в магазина за оръжие, а сега отиваш в магазин за подзеленчук, брат. Да, бе, знаеш, той бил Дан Билзериан. Да, бе, той дето е фен на... Да, и то, той е един от най-известните в Инстаграм и всичките му неща са някакви огромни картечници или курви, нали? И курви, картечници, да. Курви и пари. Чат пат някакви пачки с пари е тук. Да. Някакви коли. Той е бактовска смешка. Баща му държи парите. Той, като му влезеш в екипирата, занимание, нали, седма професия, покер играч, актьор, значи той има три роли такива, дето се появява зад камерата там, зад хората. Да? И още кой беше? И влиза само да скеш баща му, който е някакъв тежък там банкер, даже мисля, че да е лежал, не знам, ама е съден за някакви измами. Но то твърди, че си изкарвал парите сам. Да. Покер. Ще ми караш ти джетове да лични. Е, принципно може, обаче той не е толкова добър. Той не е смисъл. И ако от покер се правят такива пари, смисъл има колко други играчи да си ги видя в Инстаграм, да летят с лични джетове. Да, човек, в момента покера, не знам дали знаеш, обаче покера е ескалирал до така степен, но наживо вече говорим. Не, и онлайн покера горе-долу умря последните години, обаче наживо тия най-добрите, които са, и които съм ги следил едно време, като съм се занимавал. Ама ти се интересува. Да, съм бил също покер играч едно време. И те най-добрите в момента в Макао разцъкват с китайските бизнесмени главно. Да. И разцъкват някакви луди пари, някакви, които си мислим сега това е истина ли или не е истина. И примерно за една игра. И примерно тази вечер може да си 50-60 милиона долара нагоре или какво? Надолу. Да. Е, за такива пари става дума. Нали, тъй като те игри са такива по-тайни. Ако е така, брати, ми то теб ти трябва 3 вечера. Ама Дан Билзериан определено не е от тя, разбираш? Той не е от тя, защото тия, които са в тая сфера, те по цял ден само изучават още и още нови игри, защото те, примерно Texas Hold'em преди беше много популярен и той до голяма степен омръзна, защото големите бизнесмени китайските са много по-слаби от някакъв пич, който по цял ден само разучава играта. И кой играят с 5 карти или някакви по-различни? И намалят най-различни. Примерно сега в момента е много модерен Short Deck Texas. Short Deck Hold'em. Това е махат двойки, тройки, четворки, петици махат. И тестето става по-малко. Всички вероятности се променят. Да. Шанса да спечелиш става много, става много повече лотария. Да. Другото е повече схеми, повече другото мислене. Другото е някаква тактиката. А пък това става доста повече лотария. Променят се блафирането, променя се абсолютно всичко. И сега това е много модерно там сред тия топ-топ играчите. В момента наливат пари за всяка глупост. Малко арабския синдром. Примерно в момента Флойд Мейведър ще се би с някакво японче. Кикбоксерче, значи той Флойда е, не знам, 70 кила. 70 кила, те един и колко е той, да кажем, 60. Той му стига до тук, брат. И една, да кажем, някакво много младо, знаме, ми изглежда на 19, сега може да е по-голям, защото ти не ги знаеш. И доколкото разбрах, сега не знам дали е вярно, той е трябвало малко каше да стане, смисъл да отиде там, да се бие там пътя, да, обаче да. Той нещо се раздуха. Ага. И сега той бере срам, защото си играл 49, ако борим с Конора, 50 мача с най-добрите, нали, си, нямаш загуба и такова. И заеднъж ще излезеш с кикбоксер, де там смисъл не се знае. Ако има крака в мача, то с няма шанс. Смисъл, може да има най-добрите ръце в света в неговата категория, обаче сега онеката зарита. И някакви е такива тъпоти, обаче ще отшел там за парите. Японците явно такива. Гавра, бе, човек. Като имаш един много тъп филм с Роан Аткинсън и с Лупи Гобърки, 1000 човека и с Джон Клиз, дето беше
Луда надпревара. Надпреварата, помня го. Да, сеща се, деца хващаха на бас, коя камериерка ще издържи повече хваната за, за това, на пердетата. Нали? Да. И самолета, кой ще повърне пръв и някакви такива. Да, кадъра, самолета пада надолу, а всички пищат, повръща един, самолета се оправя, да, ти спечели. Мисля, ти са богати, много богати хора, които се чуят какво се правят парите, са седяли, що не извикаме Флойда, са би тук стои Джо. Ами те арабите, по същата схема, арабите направиха кетч лига, не, WWE, почна да ходи в, в Саудитска Арабия, там във всичките арабски страни. Сега нямат право да псуват и да така. И нали, се карат, ние сме го дискутирали там в нашите другите подкасти, и нали, се карат, ей ти, ти си много лош човек. Някакво е такова, не се псуват, не, не му кажат, ти си педерас, да, нали, нещо е такова. Ами, някакви по-мили псъвнички. И това с арабите винаги ми е било много странно, защото примерно той пътува самичък, най- там 10 човека пътуват до Лондон и вземат от тези аербъсите за 800 души. Деца носят всичките коли. Това да, това безумие. Аз това гледах, дето примерно сина на Едис, кой бух махмалях, има 10 коли. 250к нагоре, всички са бълисани златно тако. Да, те много обичат златно. И карат всичките в, в Лондон. Значи има някакъв сезон, в който те ходят в Лондон и то е масово. Издават клипчета от града в Лондон. Ти там не знаеш какви улички са човек и те са с някакви Бентлита, Ферари. Не са най-натопорчените коли, естествено, които се сещаш. И превоза на една кола струва 25 000 евро да отиде там и да се върнем. Демек се така 2 лет дам за, за тях. За кафенци да ти дам 2 лет. И, А какво е да ти извират парите според теб? Ти представяш си парите за теб да нямат стойност. Парите за теб нищо да не означават. Да я знам, като е тия фасове е тук. Или като буклука в кофта за буклук. Това е нещо води до извращение. В смисъл, ти си толкова наситен от живота. Нали, не че казвам нещо ново, но толкова е наситен от живота, че аз сега примерно се сещам за сексуалните извращения. Те оттам е да, защото ти примерно може да имаш която си искаш под мацка. Това за Бил Косби знаеш ли? Да, бе. А, така, ми нещо такова. Да, ма той там е имал според мен някакъв нещо фетиш ли, какво да ги точно извращение сексуално, смисъл, защото той е можел да има която си иска мацка човек. Да, въпреки че 70-те години още не, не е бил Косбито от 80-те. Имал е Ферарита вече, бе. Не, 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 може да е. Имал е Ферарита. Да, всъщност той 70-те години си е бил много топ. Да, да. Да, да, да. Еми има некъде и просто почваш да търсиш нещо, което да... Деца вика да ти става пишката, защото ти наистина ако и те оттам идват и вече те с геи, орги, деца смесени, както на времето гърци и римляне, че Калигула. Да, бе, римляните, да. Ми ти си Калигула, брат. Те половината свят, познатия свят, ти са кланят, ти може да имаш абсолютно всичко, ти кой искаш, мога да кажеш, но която и да е, на майка си мога да кажеш, лада ми лапа, ще няма право да ти. Обаче така. Сигурно се от човек до човек, човек. Защото е, нали, Калигула, да, обаче пък Марк другите, Аврелий, нали... Марк Аврелий, примерно, известният, нали, Аврелий беше стойка. Да. Стойка. Mm-hmm. Той пък, нали, е бил супер организиран и такъв някакъв морални схем. Днес не го има това. Може би е от човек до човек, обаче, примерно пък културата ти като е така, нали, като е модерно, шейха не може да не е така, примерно. Той се изложи, ако, нали, да, с... почва се излага и да така. Аз знам Даскал, примерно, как е трябва да правя простити, нали, само за да може да сме си там нашите хора и нали, някой като прави простития, ти правиш по-голяма простития и нали, някакво е такова. Сигурно и с ръчеховете, все едно с Даскал. В щатите, знаеш ки колкото постоянно до щатски термини трябва да... Peer pressure. Да, еми да, точно. Защото и аз като малък, примерно, 5 човека сте, всеки прави някаква мизерия, чупи бумти нещо и ти не останеш назад и ти правиш нещо. Да. Да, и после като пораснеш, кажеш, бах такъв тъп съм бил. Обаче като си малък, нали, трябва да си с компанията или такова, да не си бълка. Еми трябва, да. И той детско поведение реално са прожектори върху възрастните хора. Да, малко по-различно, ама също. Те, всичките възрастни сме и са още по-дъртите от нас, сме си като лапи там, в някакъв друг, аспект, разбираш. Да, Доналд Тръмп не е ли келеш някакъв момченце? В Доналд Тръмп ме е много трудно да го анализирам, човек. Не знам, там не знам кога е. Смисъл, знам кога е в главата на този човек. И само да не имаш преди, че има инфантилно някакво държание или такова някакво. Да. Все едно, вижте, аз съм Доналд Тръмп, сега ще ви покажа. Да.
Да, може са го били като малък. Да. Ай, човек, пушиш супер много. Какво мислиш за тези новите путкинските цигаретки? За Айкос ли? Ми за Айкос, те сега нали направиха и второ. Гло излиза. Гло, да. Гло, и то, да. То пак още не съм виждал, обаче Айкос. Много ги мразя. Значи, това ми е въпроса към най-големите пушачи. Мирише, супер интересно. Мирише на прадня. На котешка или на мокра котка или куче боми според те? На мокро куче според боми мирише. Е така. Не на прадня. На човешка сочна, току-що опусната прадня. И лошото е, че съм водил спор, защото имам много приятели, дед почнаха на Айкос и те го защитават като... И викам, а хубаво е, миришна прадня, викам, той е като електронни цигари, ще му мини модата след там примерно една година. Отделно викам, те първа ще излезат, нали сега още е много по-малко вредно от тези цигари, ама викам, те първа ще излезат някакви други странични, защото сега това е едно нещо да го заместиш. Знаеш, винаги, ага. И те почнаха вече, мислеше да излезат, че някакви химии, там не знам какво, няма значение. И като им кажа, мириша на прадня, и те кажат и твои цигари пък, защото много хубаво миришат. Сега, наистина, гадно мириша цигара, на мен не ми мириш гадно, защото съм пушач, но за страничния човек все едно аз трябва да разбера как се чувства не пушача, когато вдишва, нали, помирисва на нашите цигари. Mm-hmm. И все едно като помирисвам тяхната прадня, на то сайкоси, на... Ще се носи аз тук едно токът штрак, че трябва да... А, и не ми дава да пуша. Примерно, нали знаеш, като си спушиш цигарата, като сложиш вътре там схемката, дето е, примерно следващите 4-5 минути той не ти дава да... А така ли? Не да, го знаех това? Аз първия път, като едно приятел, че ми даде, викам, дай да опъна, бе. И той ми даде, и той има копче, пък електронни цигари, за да се дръпнеш, трябва да цениш копче. А той е on-off power някакъв. Аз цъкам и опънам и няма нищо, викам, абе, нали, днеската от студио 21. Викам, ако стана, тук още да се дръпна, айде, цъкна, остей следващите 5 минути, не мога да се въобще... Това е яко. Аз е тази цялата мания за здравословност супер много ме обърква, човек, защото света, нали, стана пък сега луд по здравословното и по тако. И специално за цигарите, нали, аз съм не пушач. Аз съм обратното на те. Не пуша, не ми е вкусен мириса, не ми е приятно, обаче пък смятам, че примерно сега отиваме да се забавляваме. Ми, на място за забавления... То е греховно място, е. Там са пи, не, там какво? Има значи, имаш един... курви, има не знам си какво. Обаче здравословно трябва да се прави всичко. Не? Трябва има руля да се хрупа и да така. Значи ти влизаш в бар. В бара се влиза за две причини. Да пиеш и да пушиш. И да заребяваш мацки. Добре, но те ти казват, едното отпада, няма да пушиш. Не знам каква аналогия да дам. Сено да. Ето го кенефа, но вътре само ще сереш, няма да пикаш. Сено безумно разбираш и сега. Ако махнеш и алкохола, ще е ти го кенефа, ама само можеш си миш ръцете. Само да, не, не само може да флеш. Да. Виж какъв хубав кенеф. И нали, сега, с цялото ми уважение към хората, които не пушат, аз съм, примерно, ако сме компания, която са не пушачи, повечето. Mm-hmm. И ми казват, ай, моля се, брат, не да пушиш, гадно ме, ще излизам и ще пуша навънка, няма проблем. Обаче, като влеем в бар, 5 човека, от които един не пуши, да. Зимата, и ни 5 човека заради, защото вторичния, което пък вторичния дим е друга тема дълга, която не искам да навлизам в нея, но заради това аз трябва с 5 човека навънка да ми пада гърба да пуша сега. Mm-hmm. Не е честно, разбирам, ама те утре мога да кажат, няма пушите у вас, бе. Това ми е една от любимите борби пушачи и не пушачи, човек. Не, аз то проблема е в не пушачите. Значи аз... не, защото аз пак ти казвам, пушачите, които познавам, аз не познавам толкова с хора, дето ще дойдат и ще кажат, примерно ако му кажеш, братле, али, пречи ми цигарата, не ми е приятно. Сега има хора и ще кажат, бис майката, ще си пуша. Ама казвам ти, повечето хора са добре, нали, извинявай, гаси цигарата. Няма. И... Те са тези, дето мрънкат, разбираш, деца правят, тук че е за диме. Имам такива познати, деца спират да пушат цигарите, след примерно, отказвам цигарите. И след една седмица слеза, гледаме там машина, бар ще махвата, то слизаме, влизаш, сега ще слизаме, о, магла не слизаме, гледахме мачове там, и магла такова, и идва и той ни пушат една седмица, о, тук е много задимено, не мога, и вече протести такова, и хубаво е байхо, и ти дух, че не знам. Аз съм отраснал. Отделно аз въобще не, значи това
деца и възрастни, това е отвратително нещо. Не да пуши цигара. Аз обожавам ги, но ако можех да избрам. Аз мога да избера да не пуша, но ако можех да избрам сега някога да не съм ги почвал, нямаш. И съм ги спирал и за 3 години и пак почнах, което направи много тъп. И за 3 години? Да, брат, 3 години и заради алкохола и за такива зънки. Ай, сега ще запаля една цигара, нищо няма ми стане. Докато се усечиш... Една няма, пичо. Значи, който гледа това, да знае, никога няма. Аз само едно ще направя и няма да такова. И примерно, ти имаш проблем с алкохол, обаче си кажеш, нищо е, брат, ще пина едно малко. Един голям юс ще удара само и стига. Не става тия работа. Същото е, аз пък имам проблеми с шоколада и с сладкото. Говорим, аз само такова имам. Върна ли? И го спрях тая година, началото януари, спрях сладкото. Захарта, бялата захар, спрях да ям такова нещо. И човек се чувствам супер по-добре. И обаче няма такова едно, защото съзнам, ако изям един шоколад Милка еса, край, всичко заминава. То даже не един шоколад, ако изядеш, после моята хмани са стетилни, нали знаеш, огрезението на спреля. Обаче ако отвориш един шоколад, ти кажеш, изям половината само. Другото ще го оставя. Изяваш половината. Аре още има парченце. Аре още има парченце. Аз ти отличен опит, защото аз и те с шоколада по едно време, като много съм прекалявал. Съм си казал, нали? Не, обаче отвориш шоколад, не може да не бъде изяден цел. Да, задължително. Но това пак иначе има хора, аз познавам също хора, които примерно всяка вечер след ядене една цигара в порядъка, да кажем на 30 години, нали? Възрастни хора ти говоря. Но това е това голяма рядкост. Това са тия хората с дисциплина, така, която не мога да я разбера аз. Нали? Такива, които той може шоколада да си го отвори и шоколада има 30 парчета за всеки ден за месеца по едно парченце. Нали? Аз не мога да разбера това нещо. Като да, сещаш ли те с календара? Календара заминава веднага. Значи отваряш го и... Отвараш, заминава. После има скандал за кого изяде на 1 декември. Както и да е. Имали ли сте едно време в къщи кутия бомбони за гости само, която седи в секцията и... В ни падащото... Да, и да, като... И... Так и по някакво време тук да почерпим гости. И хоп, празна кутия. Там две бомбонки. А да, винаги оставаш едно и без да ми си ги издал. Ти може да ги издадеш всички. Оставаш там едно-две. Изкушаваш да бежа. Не знам. Ами, яко е това с пушенето, между другото, защото аз съм отраснал в нашите пушиха, дед викаш, нали, мъгла, нищо не се вижда вкъщи. И така си беше нормалното, разбираш, в смисъл, на никой не му правеше впечатление, че детето живее в сред цигарен дим и такова. Кога ще ти такова? Аз са баща ми, защото той ги спрял давна, но в началото се пушеше на мастера, в смисъл. Аз сестра ми стоим и той пуша. Сега после сестра ми почна да му прави проблеми и повече пушеше навънка, докато съвсем. Но като каза, нашите пушиха и нататък, сега према ми прави впечатление, лансират той децата на пушача, е много по-вероятно да станат пушачи. Ко? Не е вярно. Естествено, че не е вярно. И обаче той са такива, виж, посягат към някакви глупави твърдения, които не са верни, само и само уждата оплашат. Човек, значи баща ми, нали, като е пушил в малките ми години, това, че съм запалил някаква цигара, дори те ще кажат, ми не е то на подсъзнателно ниво, а е путки мася камве и хора, де тяхните не пушат, съм виждал как пушат всичко, то е до тебе. Сега, възпитание, среда, генетичен материал. Мисля, винаги опират до той нещо. Баланса между тях. Той, че вас ще пушат, аз не виждам. Аз съм се наситил като дете, в смисъл, най-знаеш, аз те рих си Обеликс, дето си паднал в казана, аз съм паднал в казана с цигарите и съм си ги изпушил като дете. Даже дето викаш, че наистина, ако вас ще пушат покрай тия постоянно, ако е толкова сгадно за едно дете, то ще му е неприятно и ще се отврати, няма да иска да пари. Да, защото същите хора, които твърдяха, той приемното дете, ако почна да го твърдят също, ще се приеме като фактор. Има ли го черно на бяло, особено като кажат, изследванията сочат. А здравословното е станало като секта вече. Здравословното. Смисъл е това мадразня. Аз съм окей, нали, всеки нека да си бъде здравословен, нека да си така. Обаче е това сектанството. Пробутват ти го. Ето, аз май не знам, често го казвам, как да разбереш, че един човек е веган. Ага. Спокойно той ще каже. Нали, здрасти, аз съм Явор, да, аз съм Иван, само че да, ти ядеш ли месо, аз съм веган, да ти... и почва да ти говори, защо не е хубаво да ядеш. Не е точно така.
Ама нали, преувеличението на смешката го прави така. Не са на туиза, много кола пиш, колата е много вредна. Оф, не се храниш, значи аз знам. Достатъчно гадно ми е, без да ми кажеш, нали? Да. Няма да го промениш, смисъл, като ми се пи кола, ще пия кола, знам, че бе. И така с туи здравословното, някаква мания става. Ма не знам дали още е заслужава тази тема да я нищим, защото тя е досадна. Джордж Карлин има за тези неща, значи, че... За пластмаста ми е любимото дете. Еми за всичките неща. Бластинг. че не можем всичко да откажем, което не, за да живеем 100 години, можем да се откажем от всичко, което се струва да живеем заради него 100 години. не, общо взето е такова. Ама да знам, както и да е. Какво става сега? Разправяйте с участие и с такива неща. Какво се случва при те? Нищо е, имах много силна зима. Слабо лято и сега пак е слабичко. Сега покрай Юса, като ще правим промо на новия албум, който е, ще имаме така доста силно. То ще е турне 7 града, ли станаха, колко станаха вече. Но не е толкова богат живота ми на сцената, защото в момента изляха много повече млади хора, които се занимават. Да не се отказваш. Не се отказвам. За сега няма да се отказвам. Но мисълта ми е, че има много по-актуални, по-слушани хора, прямо от мен, за мен мога да говоря, които нали, клубовете имат интерес да ги викат. И не, аз съм нали, по-скоро малко по-такова резервен вариант за цялата схема. Нали, всеки ми казва, прави песни, прави такова. Да, но сега така са нещата, че друга мода има децата, защото друга сега не че децата е до дискотеките, ама... как да ти го кажа, ако един клуб има 4 или 5 дати в месеца за рап, ще и 10 да са. Ако има 10 човека преди теб, които могат да съберат повече хора, той няма да изика теб. И следващия месец той рестартира, той почва пак. Първия, втория, третия. Ясно. И затова вече малко почваме да се борим за участие. Ама аз знаеш, че... Нека да не съм спирал да ходя по учета, тъй че не ми е много... Не, разправяме за албум, че ще правите сега. Даже днес ще снимате от вечера клип, нали? Да, то това, че ще излезе сравнително късно. Смисъл, мога да кажа някакви спойлери. Ми, когато се разберем с тебе, тогава ще го пусна това. Добре, ми то те иначе ще е скоро. Значи на 23-ти на първата дата, но това е голям мюз, третата част, завършващата. И ще правим промо на албума в различни клубове из България. И също така албума ще е излязъл на диск 3-ти Юса, защото те са по 5 песни. До голям Юс е нещо като супер група, така. Аз така го разбирам. Да, точно може да се нарече супер група в омален български вариант. Аз Боро и Мадматик. И ще сложим и 3-те албума, които са по 5 песни реално в един диск, който диска много добре го Макс го направи много добре там обложки и т.н. Ще има книжка, ще има такова. Ще се продава, ще има, предполагаме разни други, това, което е много модерно също в момента, мърч, фанелки там, някакви работи, дед хората се кефят. И след като сминето и нещо, почвам остра работа по едни мои проекти, които сега съм замислил, които така учудващ ентусиазъм имам за тях и ще си ги цъкам. Ти с Боро винаги си такова. Сега гледам, че с Madmatic направихте супер много работи заедно. Не, с Madmatic сме точно много повече, отколкото с Боро. С Madmatic имам дори два албума. Аз имам три албума, два от които с Madmatic. Гледах ви някакво интервю, където той разправя, че няма сега да се връща в Америка. И тук ще си... Той, Илю, да, той още, значи... Ние се запознахме 2011. Той 2010 или там началото на 2011 се е върнал в щатите, защото той е... Учил там, значи той от 8-ми клас е в щатите. И после се връща. Той даже има такава песен, която се кара наскоро. Ти си луд, да се връщаш, искаш болка да прегръщаш. Смисъл говори за това как е верите му. Защото не знаеш, тук е килешока. Да. Ти луд, ти си в щатите, там ти е бил всичко уредено и се връщаш тук на мизирата. И човека си казва, се вгаза, се връщам просто тук смея. Докато мога, тук ще се бутам, не че съдя някой дето. Аз не съдя хората, които са ти скоро с момчето от БНР си говорихме, защото те направиха една такава песен и беше грешно схваната. Защото той там критикува хората, които заминават, но не уточнява, че
критикува точно такива келешлъка, брат. Не знаеш, жете седят кафета. Ай, в смисъл, ма си пари, техници, бачка, той си може да се разви. Тако бачка, казва, ти да си кога правят кафета с България, мерзлят. Самаха, нали, тюми. Стоя, бе, гъс. А пак сега, приемако си човек с нужди, който е принуден, естествено, колко хора, майките им, бащи им са в чужбина, за да могат децата им да учат и т.н. Тях никой не ги съди. Аз се върнах в този страна, аз съм ти разправил. В Виена, че съм живял. Да, беше казал, това е 3 години. А, 10 години живях. 10 години живях и се върнах, защото де знам. Аз много пъти съм го разправил в подкастите. Там може да ти е готино от гледна точка, че няма дупки по улиците и че е чисто и че не знам си какво. Обаче, тъп живот. Аз съм българин в крайна сметка. Някъде да си изкарам по-готино, отколкото в България, разбираш. Това да вървиш по австрийските улици, само да чуеш някой на български да говори за теб и си каже, ей, то, говорят на български. И, абе, да знам, нещо ти трепва, разбираш. Е, някаква носталгия е женова. Ами, носталгия и всякакви такива неща. В крайна сметка, аз не смятам, че България е най-хубавото, но смятам, че България е най-хубавото за българина. Разбираш, като си роден тук, като си откърмен и така. Ами, да знам, човек, просто тук ни е мястото, бе, нали? Има такъв лав камък, а стежи на мястото. Mm-hmm. Нали го знаеш? Аз съм съгласен с това. И просто, може би, ако си германец, пък Германия ще е най-хубавото. Ама не, то това е най-нормален природен процес, в смисъл племето ти, в което си израснал, в което живееш, естествено, че там ще е най-хубаво. Те имат твоя менталитет със всичките му недостатъци. Да, все да, пак, да. Те са твои. Аз, нали, понеже знаеш чужбина, даже все още не съм ходил в чужбина, тук ще стана 30 години. И нямам желание, аз не обичам много да пътувам и да ходя по екскурзии такива. Няма значение, но абсолютно всеки, или, нали, повечето хора, които са имат опит в чужбина, казват абсолютно също, което и ти казваш. Там е, вика, бах ти, 8 часа, по улица няма хора, нямат готови идеи да се съберат като нас, примерно да се общуват, да. Като прямо там петък и сълта са в Англия, прямо са умъртвяват, те излад за туй да са умъртвят, нали, не да са... Да, и неделя до четвъртък скъсваш бачка, но това и... е... Затова, нали, колкото и недостатъци да има менталитета на българина, и аз така, дори без отличен опит, само като наблюдавам нещата, си мисля, че няма да ми е комфортно да живея в някаква... Да, знам, бе. И като чуя и песен, примерно, нали, в песента трябва да има някаква душа, нещо трябва да има от тебе и така частица да остане. Сега като чуя, примерно, Рут Колева направила сега на английски нещо и така, окей, горчино, нали, окей, така, ама няма в него такова, бе, нямаш се... Той също е едно такова, да не разбирам, що такива български, нали, певци правят песен на английски, не го разбирам. Единствената причина е която логична ми идва на ума е, че, нали, искат да кажем в чужбина да търсят пазар, да пробият. Но ако правиш песен за българската аудитория, защо трябва да е на английски? Смисъл, аз ако искам душам английски, брат, щати... Има доста на всеки втори вече, най-. Ами е за това, че... Пей ми на български, бах, май, в смисъл, постарай се малко измишлен, там някакъв текст, толкова, нали, те не че не могат, ама... И не го разбирам точно това, но не съм и говорил с такива хора, дето се избират да правят доста песни на английски, за да чуя тяхната гледна точка. Така че, нали, да не ги съдя строго, но все пак лично аз не виждам смисъл. Моята мисъл е, че като правиш на английски, си отрязваш част от артистизма, идентичността и т.н. Там откъдето идваш. И да знам. И това ми беше също една от болките, като живеех в чужбина, че, нали, аз доброволно съм си отрязал част от идентичността и от това, нали, разбираш, един празен човек се чувствах, е така, малко се чувствах, все едно част от мене я няма, е така. И след това се прибираш и да знам, само минаваш границата, е така, Сърбия с България. И то е едно и също от едната страна, едно и също от другата страна. Същите бурени. Едни треволяци тук и другите треволяци от татка. Да. Обаче само минаваш границата. Е, така се чувстваш, че си по-силен. Да, това е психологична настройка. Аз съм същия, примерно, в махалата, като си вляза в границите на махалата. Там четирите се отваряйте. Като... Без значение дали съм бил в друг град или съм бил някъде. А е много странно, първо вечер с такова, като се прибираш късно, като вляза в махалата, да. Пресека тази, тя не е, нали, да. Измислена граница, но пресечам се отваря, влизам между блоковете и
Едно такова спокойствие, реш. Умален вариант се едно на родолюбието. Ами не знам, аз вече почвам да си мисля, че всяка една поговорка и тя, афоризмите и такива неща, си има наистина много, много дълбок. Нали, моят дом е моята крепост, или твой квартал също е твоята крепост, или твоя град, или твоята държава. И явно го има е това цялото нещо, човек. Защото и аз в Стара Загора съм я напуснал толкова много години вече е станал. И само е така, като мина, нали, и табелата на града, пак е такова места. Ма това да, то е съвсем нормално. Това е превързаността на човека, на индивида към място, към което е, нали, да кажем, израснал или има някакви топли спомени от там. Аз, например, както и да кажем на село, не съм израснал на село, но много постоянно ходим там със Саутенди. Да. И до ден днешен сънувам човек на село и такова. Всеки мой сън е, примерно, може в София да се развива действието, нали, нещо обаче се прави такова и се прибирам и то е в София, обаче къщата в село в Ягода ми е такова. Ягода ли е това? Много ме скеф то име, като го видях за първ път между село Ягода. Да. В село Ягода до Стара Загора и най- къщата в София се намира, всичко в София се разведе, обаче тази къща от Ягода и ти го чувстваш, да, че си там е такъв. Ма седи си такова и си чувърка. Някакъв... А ти кое е твоето село? Славеево, то е... Тук Варненско? Не, не, Добричко. Аха. Те и майка ми и баща ми са оттам реално. Аха. Което е много яко, защото двамата са от едно и също село и се познават от буквално детската градина. Аха. И това е, нали, моето село и там, днес, не знам, постоянно сънувам и постоянно сънувам близките, където вече ги няма. А реално през ежедневието не мисля да ти зрауди. Да, бе, да. То някъде седи отзад, нали, се сещаш. Както и всяка вечер сънувам, че съм на училище, брат. Направям бък са, че така. Ами всеки път сънувам, че някакви батаци имам, много често сценария е един и същ. 12 клас имам двойки, трябва да ги оправя, ще повтарям. И се събуждам и пак, човек, не мога повярвам. Аз сънувам постоянно съня, че съм отсъствал от даскало. Целият срок съм отсъствал. Имаш да набак. Идва последния ден, аз нямам нито една оценка. Точно. Аз да те оформят, ти трябва там 3 или 4 оценки, не знам колко. И няма как. И сега ще изтърва и край на живота ми, всичко свършва. И говориш с учителки или пак си, да, ти правят някакво контролно да правиш, ти поглеждаш, нямаш никаква представа, такова. И е кошмар. Човек, не и е знаех, кошмар. Че някой друг сънува такова. И се събуждаш и, ох, добре, че, нали. Да. Даже някакъв път ми трябва ти една-две минути малко да... Да. Не знаеш някакъв път как да, държи мокро, ще бъде сън човек такова, държи мокро и си... Ах, ноган. Фак. Да, не е така. И знаеш кога притеснява, че май ще го сънувам цял живот да стъпотеш, защото баща ми каза, че до ден днешен пък сънува, че е на изпит в морското, нали? Сериозно ли? Дай вика и като се събудите, ми е много, много хубаво такова, вика, че нали нямам изпит и няма. Той на колко години е сега? 58 набор, колко? 40 години го е сънувал това сън. 62 години, една 2 годишен вече. Е, брес. И... Нали, не знам дали го сънува толкова често, колкото аз сънува моето даскало, но... Бах ти филма, човек. Това е някакво много странно. Отделно махалата... Ай, то за махалата сънищата са приятни, защото... Примерно сънувам как сме всичките пишлемета от едно време, примерно 4-5, кога си правим нещо. Аха. То е готино. Ама, те с кошмари с училище, човек. Колко процента от твоите хора са си останали... Тук и си дружите все още? Ами не, те са... Тук обаче са разпардяхме се вече. Смисъл, сега на тъз възраст, значи аз съм на 29, ние сме от 8-7 до 9-0 набор нашата компания. Всеки се тръгва по пътищата. Почва се, значи някой ще се жени, ще има деца, друг ще замине в друг град, так... чужбина, трети, най-просто работата. Работа ще а ние до сравнително късно си бяхме много задружени обединени, което не е толкова често срещано. Да. И защото ние сме израснали като една махала и цял живот сме били една компания. Защото, примерно, има много хора, които нямат махленска компания. Примерно, движат приятелите са от училище, от тренировките, ако са тренирали нещо. Да. Нямат готови дето. Защото, откато си малък, аз, примерно, на 6 години живота ме е събрал с една група хора, да, които, ако наземиш един с друг, общи интереси, примерно сега с повечето ми приятели от махалата не мога седна да си говоря много-много за филми, за музика, ако щеш, за някакви неща, примерно дето ме интересуват и примерно такъв сядам. Те си говорят естествено футбол, бой ще е, че нещо, сме на години, ама
Футбол, клюки, жени, путки, коли. Да. И нещо изтървам там още. И аз, нали, някакъв път, като искам да разчупя някакви такива, да им задам някакви философски въпроси. Какво мислите за смъртната присъда? И нещо такова, точно 30 секунди вече затова никой не... Затова си направихме подкаст, да можем да си говорим и тия работи. Да, да. И нали, вече ти като пораснеш, като се изградиш повече като личност и интереси, някак си осъзнаеш как с повечето хора няма ти много общо, обаче това махленското, което е обединило и ти малко или много чувстваш като някакви побрати ме, човек. Защото ти знаеш дори хора, с които ти, нали, не можеш най-добър приятел с всичките, но, нали, дори хора, с които не си най-добър приятел, ти ги познаваш супер добре, познаваш цялата им история, познаваш семейството им, познаваш, в смисъл, израснали сте, споделяли сте детството си заедно. И няма значение, например, че единия се интересува от компютърно инженерство някакво, другия при нас с музика, третия не се интересува, повечето не се интересуват нищо. Пак има едно такова, че някой може да не си го виждал 5 години, като се види, и такова се едно от вчера сте били заедно. Тази връзка, която е махленска или квартална, или как да, улична, или как да я определя, за мен е много важно. Не съм го имал това с квартала, защото сме съместили постоянно. Да, той е кофти, да, като съместиш и нямаш една компания. Да, и имам обратно, нали, това да ти кажа за тя от Даскало, от баскетбола, нали, от плуването, от разни такива неща. Са от комедията най-вече сме 6,5-7 години. Да, то после вече като се развиш някои области, оттам вече познанствата са. Да. Ти как ги съчетаваш, тия, които въобще нямат общо с музика, и тия, които сте с музика заедно, приятели? Ами, то там работата, че вече колко години стана, повече обкръжението ми може би е хората с музика, защото, нали, така, махалата са пръсна, но иначе да, то не е трудно да ги съчетаеш, в смисъл ти просто знаеш с определени хора какъв разговор да водиш. Да бе, като не се местиш толкова много и такова, аз, нали, така, преместих се. Един път отидах в студентски град да живея, като завърших училище, после отидах в Австрия, после се върнах обратно в София и всяко е такова местене, ти е баба майката на всичко, което си изградил до този момент. Да, сега почваш постоянно рестарт. Да. И така. Както да е. Дай някакво малко да направим такова промо на нещата ти, които идват, ве, човек. В смисъл, надъхай. Чувам, не знам за кой път вече, чувам за албума, който ще правите. Може би, защото ти гледам в Инстаграм нещата. Не го спамям, да. В Инстаграм това. Обаче да кажеш нещо по-вътрешна информация за албума, защото много надъхвате. Явно наистина сте много надъхани с този проект. Явно наистина ще бъде нещо такова по-голямо. Ами, понеже завършека, ние още като почнахме първия том, защото ние ги разделихме на томове като книги. И първия том, втория том, ние знаехме, че ще са 3 тома. И сега този, нали, е завършека се на финала. И някакси, може би, затова му отделяме по-голямо внимание. Отделно има и друго, че ние вече сме изградили някаква фен база на голям юз. Да. Това, което може би е добро време да говоря за него, е, че голям юз отново ми показа, че хората имат нужда от символ, под който да застанат. Разбира се, защото като си Явката, като си Бор, като си Мад Матик, добре, нали? Обаче, когато сложиш символ в буквалния смисъл на думата, юса, който е, буквата, да, като я сложиш, хората почват да си го слагат, да си слагат лепенки, им татуировки има дори, да си пишат юшче там в коментарите. Както, примерно, на времето R&B и снайпер, нали? Снайпер, R&B, да принадлежиш към някаква, под някаква шапка си. И просто виждам как хората имат нужда от това нещо, разбираш? Визуално просто символа, има една книга на Юнг, хората и неговите символи, и тяхните символи, която ще видим кога ще я прочитам, може би там ще намеря отговори, нали, до някаква степен, защото наистина и в историята, като замислиш, някакъв знак, нещо, за което ти да се хванеш, да кажеш, аз принадлежа към него. Както аз партиите, както футболните отбори, както всякакви такива... Аз имам много силно чувство за принадлежност към нещото, разбираш? Не, в смисъл и на отделя на ваше и наше, между другото, което знам, че малко май се дразниш последно време на тия там разделения, дето има израповете и такова. Аз се дразня, че се карат хора, които не трябва да се карат. Не, че аз съм известен с това, че ме дразнят повечето рапъри.
Да. Добре, значи го разбираш. Аз супер много разделям на наши и ваши, човек. Не мога е такова, нали? Някак ще ма соли такова, после да се правим на приятели. Няма такова нещо. Като ма соли, ще би смайката. Не ме интересуваше толкова. Даже няма просто да споменавам. Най-добрият случай, който аз се опитвам да поддържам е, дори да, колкото и там неждата е нагрубила, ако не сте се скарали финално някого, този човек не го харесваш, здрасти, как си, добре съм, хубаво и... Аз не мога до толкова да така. Не ме интересува как си, ако се замразим, не ме интересува как си, не ме интересува какво ще правиш. Добре, ти не ти ли създава излишни конфликти, излишни вражди? Ами аз враждите ги отебавам тотално. Ебете си майката и толкова, не ме занимаете. Ето е добре, да. Това е. А пък с мене са си хората, които ме интересуват. Как си? Да, да. Само на човек, който ме интересува как е. Лесната интересува как е. Аз в тези отношения съм лицемерен, съм го казал даже в песни. Сега прямо в рапа има много хора, да са ми неприятни човек. Не искам да общувам с тях. Обаче, колко да видя, да му, прямо, а дори да не го познава, да кажа, здрасти, какво става човек, супер много ма дразни. За мен си един много голям бълък. Аз такова няма да кажа въобще. Чао. Не, само там една така, значи, който как да го смята, за мен то е полезно лицемерие. Здрасти, братле, какво става? Ти си много голям. Да, ти си много голям. Mm-hmm. Сега, другото, което е обаче пък е много силен принцип. Хората, приятелите, които ги считам за приятели, значи аз не мога да говоря нещо зад гърба им. Ако като ги видя първото нещо, което ще им кажа, не е той, което съм казал зад гърба. Mm-hmm. Или което вече не съм им казал в лицето. Така си позволявам да разбираш. Mm-hmm. И с тях не лицемернича, той е, но с хора, които не ми пука. Защо си правя проблемите аз да бъда откровен с абсолютно всеки един олигофрен, да си печеля врагове? Аз просто не се занимавам с тях. Може би ти имаш повече контактни точки с тях, защото примерно при нас така сме отделили нещата, че ние някъде да се срещнем. Е така, обаче ти ако при си принуден е да така, се засечеш, да, ти не можеш да... Партията или да, пък студия, да, някой се засичат, да. Някой си води... Да. Ей, това е много гадно сигурно, човек. Не знам, аз това, защото сме си изградили един такъв свят на... фантастичен свят, където само наши хора съществуват, разбираш? Утопика някаква ваша. Утопика такава. И аз съм казвал, че ако си изградиш свят, където си обграден с хора, които те дразнят и мразиш, ти все едно си изградил ад, разбираш? Все едно си създал един малък ад, в който си постоянно... То дори има афоризми по тази тема. Така, точно както ти го казвам. А пък, нали, затова гледай да си с хората, които те кефят и не знам, постигнали сме го на този етап, дай Боже да се задържи това, защото, нали, знаеш, че всяко нещо може да се бързо и лесно да се пребе и да се може такова. Много бързо. Аз примерно към такива съвреме, към скорошни приятелства съм много скептичен. Дори твърдя на нещо, което не го твърдя на 100% все още, защото историята е показала, че не е вярно, но един човек, ако не го познаваш от малък, само човек, с който си израснал и който познаваш малък, може да ти бъде приятел до гроб. Значи много хора не са съгласни. Аз също знам, че не е на 100% вярно, но личният ми опит не спира да показва това, разбираш. Ами, може би трябва да имате... Защото просто... хора, много е странно, брат. Значи запознаваш с някой, може да се познавате 5-6 години и чак след тези 5-6 години той да почне да показва някакви черти от характера си, които преди той ги е крив и ти не си ги виждал, разбираш. И ти си го смятал за някакъв, да кажем, близък си го превиждаш. Скаш, бах, майката, поредното разочарование. Затова съм много внимателен с... кой считам за приятел и кой за... Мене много ма боли от предателство, примерно. Значи, всяко нещо разбирам, всяко нещо съм окей. Окей съм с някой да се мразите, да не се харесите, да... Така. Обаче не съм окей, а от предателство, ако има. Не знам дали за това говориш сега в момента, обаче, ако има някакво предателство, е така, някой, който си му се доверил, който... такова, което да те предаде, е това според мен е най-долното и най-гадното. Отвън враговете ни, нали, те имат право каквото си искат да правят. А приятелите нямат право да правят каквото си искат.
Не, да имат право, просто е... Не. Ти как би го приемал? В смисъл, моралното право. Нали? Да. Врага мой да ми е бе майката колкото си иска, по 10 пъти на ден, окей. Обаче, нали... И го очакваш, а пък, нали, приятеля като те предсака. Да. Значи аз, за щастие, не съм страдал от някакви предателства от приятели големи. Може би една част е късмет и една част има, че от по-рано някак си ги усещам нещата, човек. В смисъл, някакви дреболийки ми правят... Той сега, нали, да не искам нещо да звучи някакво странно, но пак идва от махленското възпитание. Много е странно. В смисъл, средата, в която израснах аз, лично мен виждам, че другите ги възпита на много неща, които мога да говоря 5 часа, но едното от тях е това. Като виждаш един човек, леко нещо, някаква дреболика, абе излиза от характера си, но показва си малко от истинското. Опа, само. Ага, чакай, сега имаме едно ново и почваш да наблюдаваш. Ами хората не знаят, че ние сме тренирани и от леко... дете. Да, от дете всеки един човек почва да тренира това, да разбира дали това, което се говори срещу него е истина или не е истина. И ти затова ги хващаш, не? Ти явно си малко по-чувствителен, е такъв. И нещо като не е логично, а човек като не е искрен, обикновено почват да излизат нелогични неща, не, някакви е такива. Почват някакви леки издънки. Противоречия е такива. И ти като го хванеш, това е моментално подсъзнателно мозъка. Ти казва, чакай сега, тук нещо не е както трябва. Тъпто е, ако си твърде мнителен, без да има реално нещо. Да, това, това е другото, където пък, нали, в най-малкото нещо да търсиш някакъв загуб. Аз съм параноичен малко принципно и това ми е много, много гадно. То е личното турмози, разбираш, защото със сигурност си спестявам с много глупости, но ако е чак така крайност, която казваш, може би днес не имаш такива нитерзания, тето... Самоизяждата. Да. Не, от тело, нали си... В Шекспир почти не съм го чел, но това беше на от тело история. Той се чете за... Шекспир му се четат за по 1-2 часа нещата. А пък, няма спор, просто ми, ревността там и недоверието и разния такива. И това е при него основното нещо. Ама както да е.